Ай, след тайвата сега едно три гол сон да развалим? Не знам сега как системата работи. Стига си штракал. Само система... скапани римаци. Копчета са и тук в дясно. За кой ти е калибровка? Тя решава. Е, бракти там също цвърката нижда на цвърки. Че... Настроя зиму там, че. Ама чакай, той не записва. Настрой задния опан, моля се. Не ти ли свърши лентата? Не.